Здравейте! Вам кайлас с ними звука. Марта! Те ще додат ця отгоре. Ей, колко ти йдват? Айде, айде, обърнеться. Роски май, лапи. Това свърши вече. Айде, ти павлик да дойде. Айде, айде. Криса, с мен. Хареса ли ти булката, Миши? Виж, кажи на баба Ветка друго. Здравей. Слушай. Аре, бе, на портата, бе, ко чакате там? На вратата, Ваньо. Грабвайте коловите. Всеки да си олови винкел. Това ще ти бради и бухалки. Парчета и желязо, кой път на мен. Къде, бе? Що не тече, бе? Няма, не тече. 9:05. Ще измеряме с сласа. О, Шишо! Здравей! Честито ви! Я ела подръж малко да си взема само кофето и цигарета. Чакай Калинчо да не падне детето. Гледкай баба така, айде. Искаш да влезеш? Не. Да, Лаго, я виж, който си има бат. Я виж, колко пили, Лаго, а? Еле!
Звеждане там. Абе, Боже, ще се на оркестъра да свирят на звездане. Може ли само да минем? А, така. А кое е дошло?